Друга имаш ли, бе? Сундък. Нямам. Добре. Нямам всичко друго, но не Добре, там свеше плана, греем. Да. Ако ще е фосома, да е топ, не ще е на масло. Дай за малко суща. Дай за малко суща, бе. Човек, дай за малко суща, като ти казвам. Да лечи това. Дай му да той най-вероятно си има да се измерва. Казва ур... Е, там! Ура да се казва офтомер. Какво прави се? Гата, няма време за игра.